Уважаеми дами и господа, здравейте! Нека да се представя, той не се казвам. Пътна безопасност съм свързан, но не съм свързан, защото трябва да правите разлика между пътна безопасност и полиция. Това е разликата. Пътна безопасност и военни, това е разликата. Бивши, настоящи, нищо общо пътна безопасност. И разликата, както и графитите, рисуват при рекламите по пътните знаци. Не трябва да ги рисувате, трябва да се намерите на друго място, по друг начин да се изразявате мнението си. Това е неправилно, но продължението, което бих казал, е следното, че не трябва да го правите, защото не съм аз, който ще въхване, но бих ви направил забележка, ако във видя си да си драскал, защото ще се обадя на полицията да те арестува, да си платиш глобата, актовете и разликата. Това бих казал, защото рекламните гъби можете да рисувате, може да си направите рекламни гъби и вие, да сложите на едно място, там да драскате, ще ви бъде по-лесно и изчислил съм го, че един спрей за 5, 7, 10 лева, 15 лева и разликата, може да го направите това нещо и до сега можете да го направите в рамките на 5 години, а пък все пак различни заедно, това, което бих казал, всичко добро, но не го правете повече, защото се наглетява напрежение между фланговете в пътната безопасност.